شوف بعينك وارحم حالي يا ريتك بالحالي اسمع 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 Dwajset točky zo samej studio, najdobroto studio, 20 mnou. Idemo majstori! Još mi 20 evro z orkestra, princesa Miguela, od Sezvička do Ramoženica. Familia Jesmar. Let's go! Jaša Nasko. I od nas Hrvatske, od Nasko. Od Nasko i negovото шефко директ официално. За младоженците, за турбажите, за клубовете, за всички гости. И Яша Наsko, Яша Куме. Go! Мелодия избрана от сватбарите за своите деца. Най-новия хит на Рисеми фамилия. Jesmar. И за принцеса Миглена. Хайде, принцесо! Това е избрана мелодия от тати и мама за Миглена, за принцесата. И още 20 евро за самей студио, най-доброто студио. И още 50 точки за оркестъра от сватбарите. И още 50 точки от младоженеца за всички гости. Още 50 точки за оркестъра. Официално от принцеса Миглена, от Сезвичка до Младоженеца. За най-красивите младоженци, за своите родители, за готините клубове. И Jesmar, и Jesmar, и Jesmar. Ела Машино, ела Стояне, ела Руа. Самей студио. Това е хита за 2026-та. Очаквайте скоро още по кината. По малкия телевизор.